сериозни, бате, не като вас. Като чуеш този глас, се затваряш у вас. Знаеш каква е разликата между тебе и нас? Че това, което гониш, бате, идва при нас. Дразним многократно, движим наобратно. Тук нещо стана деликатно. От това, което ви казах, май ви стана неприятно. Няма нужда да покажа, защото така ми е добре. Като ме видят си насират и ме виждат по две. Какво да направя, какво похвана, бата, става успех. И да внимава, че ги сдухам, защото нямат сърце. Какво да ти кажа, не ми се занимаваш. Чанаджи, путки, бате, нека поясна, защото не схвана. Най ми е добре, като съм 6 напред. Говорили за мене, ама няма драма. Нека се нервят и псуват, аз през това време взех парата. Нека реват и бутуват, бе, бате, аз отивам да намажа. Вместо да се чудиш, трябва да действаш, защото някой ден ще съжаляваш. Гледай възможности, защото ако много чакаш, ставаш баш като тия със специални потребности. Предназначен за величие, такъв е моят ген. Няма какво да ми се прави, знам, че си ми просто фен. Трябват само 2 минути да си свия фазелен. От малък съм научен, че трябва да съм гъмен. Всеки втори тук ме знае като бате Салти. Няма да им се получи на курвите малки. Целият народ притежава лакти палки, ама целият народ ми се струва доста жалки. Реките им долу, ногащите им горе. Да се напием петъка, ред и законе. Един линика или две, ета и що не. Ако ме дразни още малко, малки е изгонен. Будата няма да се фати вместо теб. Ако остане жив, ще бъде по късмет. За тарикат се мислиш, ходиш по тънък клет. На хората се молиш да ти дават някой лев. Тук сме сериозни, бате, не като вас. Като чуеш този глас, се затваряш у вас. Знаеш каква е разликата между тебе и нас? Че това, което гониш, бате, идва при нас. Дразним многократно, движим наобратно. Тук нещо стана деликатно. От това, което ви казах, май ви стана неприятно.